Merhaba Krepçi. Merhaba Tırgavuş'ta, merhaba Deli Orman. Уважаеми протокол, скъпи жители и гости на Крепча, добър ден! Месец май за нас, кюстуманите в България, особен месец. Вече 27 години през този месец в цяла България ние, мюсюлманите, почитаме паметта на нашите герои. Преклоняме се пред подвига на нашите герои. Пред коража и смелостта, които със своята смелост, със своя подвиг, със своите действия докараха демокрацията в нашата родина, за да можем да тръгнем по пътя на демокрация, за да станат възможни членството в НАТО и в Европейския съюз. И благодарение на движението за права и свободи, това членство в НАТО и Европейския съюз днес да е факт. Ние се прекланяме пред този тегъв подвиг, който беше борба в името, на името на нашите рождени имена. Борба в името на нашето достоинство. Борба в името да съхраним нашите култура и традиция. Това, което преди малко видяхме тук, пред нас, да стане възможно. Борба в името на равенството на различните. Равенство между етносите, българи, турци и всички етноси, да живеем равни в нашата родина. Борба в името на равенството на всички религии. И мюсюлмани и християни, да живеем достойно, да сме горди в нашата родина. Тази борба беше кулминацията на едни процеси, които започнаха в началото на 20 век. И техната кулминация, ако беше 85-та година, то техния финал беше 89-та година. Когато се обединихме заедно с общи усилия, свалихме тоталитарния режим. Ние сме дали много на тази земя. Много сме дали за нашата държава. И много ще дадем. Но нашата сила извира от нашата земя, от нашето единство, от нашата заедност. И от тук може би трябва на много висок глас да заяви, че никой не може нас да наразделя. И всеки един, който се опитва нас да ни разделя, той е наш враг. И ние ще се борим против него.
в тези сложни геополитически процеси и времена, когато се задават ветрове и бури, ние повече от всякога трябва да сме единни и заедно. Ние повече от всякога трябва да сме силни, за да можем да отстояваме точно тези ценности, за които дадоха живота нашите герои, дадоха живота си и извършиха този подвиг. Нашата кауза е, нашето веро е толерантност и мир, стабилност и сигурност в страната, разбирателство с съседите, стабилност и мир в региона. Някои тръгнаха да говорят празни приказки, че сме били против Турция. Една голяма, огромна лъжа. Ние никога не сме били против Турция. И никога няма да бъдем. Нещо повече. Ние като движение за права и свободи, особено последните 10 години, откакто сме членове на Европейския съюз, във всички форуми и формати на европейско ниво, ние сме отстоявали и защитавали европейския път на развитие на Турция, на Кемал Ататюрк. Но заедно с това ние сме защитавали интереса на 80 милиона турски граждани по пътя на демократичното европейско развитие. Само че за онези някои, които идват от Турция тук, нас да наразделят, да, ние сме против тях. Ние сме против всички, които се опитват нас да наразделят. Ние сме против всички онези, които искат ние да сме слаби. Против тях сме, някои хора. Но не и против 80 милиона Турция. Така че тази огромна лъжа е за сметка на онези, които са инструменти в течи ръце и днес застават пред нас и казват, ние сме нови. Да ви кажа ли кои са тези новите? Нови били. Лютви Местан бил нов. Касим Дал бил нов. Какви нови са те? Огромна лъжа. 27 години се развиваха на наш гръб, на гърба на ДПС. Само че ДПС дава подкрепа, дава власт, но и изисква работа за хората. И този, който получава власт и работя в полза и в името на хората, ние им казваме стига и ги изгонихме. И днес се правят, че са били нови. Та 27 години те бяха в ДПС. Те бяха ДПС. И днес тръгнали да говорят против онова ДПС от 27 години. Наглост, гълсара, огромна лъжа. Нещо повече. Излагаха. Много хора излагаха. И долу, но и тук, с тяхната огромна лъжа, докараха
националистите на власт, фашистите на власт в България. Това направиха. Нещо повече направи. Включиха в политиката и някои имами. С политическата дейност на нашите имами днес Валери Симеонов, Волен Сидеров са на власт. Тези, които биеха молещи се мюсюлмани в центъра на София на, по време на петъчна молитва. Тези, които палиха религиозни киринчета в центъра на София. Тези, които рушат нашите джамии. Тези, които искат в законодателството да вкарат в нашата родина религиозните проповеди да бъдат на български. Те ги докараха на власт с политическата си дейност. Онези излагани имами. Ние трябва много сериозно да го анализираме този процес. И главното мифтийство да вземе мерки. А ако главното мифтийство не вземе мерки, то ние мюсюлманите ще вземе мерки. И за главното мифтийство. Има един друг, един други. Преди един-два дена, като вкараха фашистите във властта, с цялата си наглост пред медиите, застанаха да говорят как те ще ли да гарантират етническия мир, как те ще ли да защитават мюсюлманите в България, колко много неща били направили за нас, за мюсюлманите в България. Докарвайки фашистите на власт, чинизъм. И не се посвениха да кажат, ние имаме десетки хиляди гласове от смесените райони, десетки хиляди гласове от мюсюлманите. Това, което беше заявил преди изборите в Търговище, беше казал, ние ще имаме 100 хиляди гласа от мюсюлманите. Да, имат ги! Излагаха хората. Но срещу тези гласове, колко турски имена виждаме в техната парламентарна група в Народното събрание. Аз ще ви кажа. Едно. Позор! Колко мюсюлмански имена и мюсюлмани виждаме в управлението на страната? Нула! Там е голямата лъжа! Искат нашите гласове, за да потискат чрез фашистите! Ето това прави ГЕРБ! И затова, ако ние сме онези хора, което ще се учим от нашата история, ние днес трябва да заявим, че имаме нужда от още по-голямо единство, от още по-голяма сигурност, защото и ГЕРБ, и фашисти, и всички онези предпоставят огромни проблеми пред нашата държава. И пак ние, мюсюлманите, пак ние, Движението за права и свободи, сме призвани да защитим мира в нашата страна. Ние сме призвани да защитим стабилността в нашата страна. Ние сме призвани да дадем сигурност на всички граждани в нашата страна и най-вече на мюсюлманите. Ние сме призвани да дадем сигурност и стабилност и в региона. Защото виждаме така тези процеси в Турция. В чий интерес са тези процеси? Те ако са в интерес на един, дали са в интерес на 80 милиона?
българските граждани. На референдума видяхме, че ако в едната посока имаше 25 милиона гласа, то и в другата посока имаше 25 милиона гласа. Разделиха турското общество, което е много лошо. Но ние не бяхме безучастни наблюдатели. Ние застанахме на страната на онези 25 милиона турски граждани, които отстояват демократична светска република Турция, основана от великия Мустафа Кемал Ататюрк. Ние считаме, че това е в интерес на 80 милиона турски граждани. Ние считаме, че това е в интерес и на онези над половин милион наши брати и сестри, български граждани, които живеят в Турция. Ние сме убедени, че това е в интерес на целия регион и всички съседи на Турция. Ние сме убедени, че това е в интерес и на България и на всички български граждани. Ние сме убедени, че това е в интерес и на тези над 1 милион български граждани мюсюлмани, които разчитат на движението за права и свободи, независимо от кого бяха излъгани на последните избори. Те пак разчитат на нас и ние няма да ги предадем, както никога не сме го правили. Алтернативата за онези, които се опитват да разделят, е движението за права и свободи. Алтернативата е толерантност и мир. Алтернативата е единство и заедност. Алтернативата е стабилност и сигурност. Алтернативата е движение за права и свободи. Благодаря ви за вниманието. Салом, Варолов!